това значи аз трябва да я мразя. Какви са тия простоти? Аз буквално, от кога се помня, в класа си винаги имаше по едно момиче, дето съм ненавиждала, ама буквално ненавиждала и не е било такова лицемерно. Тя знава, че аз я харесвам, не сме си говорили, подминавали сме се, въпреки че сме в един клас. От ден едно съм им казала, виж сега, аз с теб не искам да си комуникирам, не искам да ме закачаш и готово. А това означава, че примерно, ако ние имаме с това момиче общи приятели, не съм ходила на този рожден ден и просто не съм си говорила с нея. Дъка попита какво мислиш ви да взима за приятел. Пари сам. Ти ли? Не знам колко. Ей, сега поне се изчисти центъра. Няма да има никой, че беше пълно парите. Ето. Вече не мога да ги сложа. Така не съм ли инкогнито? Кажи ми. Sega be off smiley face. Тук аз си направих играта, само да ти кажа. Ако не бях аз тук, нищо нямаше да стане. Ако не бях аз тази игра, аре не почистивахме, има 30 км. Митев, какво правиш? Митев, какво правиш? Бах ти поливо френа. Това беше на полицейска кола, какво се случва тук в гърба? Аз съм босък тук, бе. Искам да клипнете как пее Азис компилацията, моля ви. Би се, бе. Искам да си го сложа на рингтон. Неновка! Може да обича любовта. Айде, Неновка! Не оставай така, педерас! Чайте само да обършим телефона, е така.